За 10-ти пореден път в община Генерал Тошево на 9 май се провежда Ден на младежкото самоуправление. Младежи от трите училища в града заеха за един ден постовете на общинските служители, като по този начин се запознаха в детайли с работата на общинска администрация Генерал Тошево. Както посочи председателят на Общински младежки съвет Генерал Тошево Сияна Пламенова, сътрудничеството и приемствеността между поколенията са едни от основните принципи на демократичното общество и нашата община е една от малкото, които дават този шанс на младите хора да имат такава позиция, да се чувстват пълноценни граждани и да поемат отговорност. Кметът на община Генерал Тошево приветства младите тошевци за желанието им да бъдат за един ден част от управлението на града, като им пожела да бъдат идейни и смели управленци. В днешния ден общински длъжности заеха Мариана Александрова, кмет, Виктория Василева, заместник кмет по образование и социална политика, Никита Георгиев, заместник кмет по стопанските дейности и още 14 отдела в общинската структура. Всички участници в инициативата Ден на младежкото самоуправление се включиха и в програмата на община Генерал Тошево за 9 май. Със слово на заместник кмета на общината Георги Георгиев и полагане на венци и цветя на паметника на загиналите във войните, участниците отбелязаха Деня на победата. Поздравиха ветераните от Отечествената война и ги зарадваха с хранителни пакети, а временният младежки кмет присъства и на коктейл в Руското консулство във Варна по случай празника.